Що? Да ми ядете минджата, да ми ядете. Ама да та вземи. Пу, змия да ти влезе в путката. Мути, днеска ще показваме на феновете селото, което сме. Чакайте да се видя малко. Мамо, каква жега! Здравейте, шашони! Добре дошли в моя YouTube канал. Всички от TikTok и всички от Instagram. В днешното видео ще ви покажа селото, което се намираме в Испания. Тук вече съм близо месец и 10 дни. Много съм щастлив. В момента часът е 17:15. Ай! Ана! Нищо, не забелязвайте кабелите ми, в момента се зареждам, защото има много световна криза и си включих си соларни панели, затова хайде да обикаляме и селото. Дрънкам. Колите ми бибиткат. Искам всички да се запознаете официално с Мути. Това е моята съпруга. Ние сме женени с нея. Вече от колко? От вчера, нали? Обичаме ли са? Ти си моята любов. Ти си моята всичко. Мамо, инфраструктурата гледай. Малко ми мяза на българските села, така улиците. Ама като гледам, останалото добре. Ана, виж, това е много типично тук, между другото. Всичките къщи тук в селото имате такива пердета. Направо като циганска махала навсякъде. Иначе къщите са хубави. Да. Ай. Гледайте къде са си закачили чаршафите хората. Аз сега, ако реша, дърпам и почвам да бегам, бате. Да. Да го взема ли да го тествам? Кой знае какви стари хора лъскат, мръскат, всичко правят леш. Ужас, да бегаме от тук. Мамо, лозята грозде има тук. Ма то още не е озряло, ма. Мути, искаш ли грозде малко да берем, а? Какво ще кажеш? Мути! Мути! Ти си най-голямата ми любов. Мути! Много е жега в Испания. След 10 дена се връщаме в България. Там има много голяма световна криза сега. Ще спират TikTok-а, ще спрат всичко. Wi-Fi ще спрат, тока на Бойко Борисов ще спрат, ще останем без ток. Айде да тръгваме. Да видим магазините работят ли. Айде, качи се тук на главата ми. Захванеш ли? Айде. Мамо, много е жега в тая Испания. Направо шушоната ми пръска. Направо Андибул Морков. Мамо, пожарната дойде. Гасете ми бързо, минджата ми изгоря. Минджата ми пожари фана. Приятели, както виждате, малко водичка да пим на тази чешма. Мръдни, да пия вода. Мамо, много е топло. Мути, ти ще пиеш ли? Ела, Мути. Айде, не са напий, ти бегай от тук. Малко е така краката да си намокра. Сега всички заедно ще ходиме в реката да фанем риби или змии. Мале, пак се връщат тия вертикални хора. Ади, минавайте! Така, отиваме на реката. Мути, отиваме в реката да ти търсим жена. Ти вдовица няма да останеш. Сега ще ти намеря жена. Тая, харесваш ли се? Искаш ли да я думкаш един път, а? Ти харесва. Много е грозно.
Сега всички отиваме към реката и там ще се забавляваме семейно. Да. Мамо, гледайте планините. Направо красота е. Красота. Мале, сега отиваме на реката. Ох, малко да седна, изморих се. Ай. Мути, много е трудно да си жив. Добре, че си играчка. Ко се смеете вие? Шо? Да ми ядете минджата, да ми ядете. Застанала е така могъдо жената. Бурсук. Бурсук. Никой мъж няма да те вземи. Пу! Ола! Биен! Всички отиваме на реката сега. Мамо, голи мъже има. Ай, затвори си очите, Мути. Няма да гледаш тебе, няма да те правя халка. Цялата държава коментира моята халка, няма да позволя и твоята халка да коментират. Ясно ли ти е? Ти с затворени очи ще ходиш. Така, нека да видим в реката какво се случва. Мале, прашките ми ще се видят. Мамо, пълно е с народ. Ужас. То тук някакъв бит пазар има, май. Аз викам напров да се съблека чисто гол. Какво ще кажеш ти? Да се съблека ли? Да махне ли гащите? Поне тениската трябва да махнеш. Тениската да махна? Да. Мамо, тук има една камара хора. Мути, гледай, това е човечеството. Всички са се събрали като кърлежи на едно и също място. Ужас. Але то бърка в минджата й. Ма та бременна. Айде, на по-спокойно място ще ходим. Тук е ужасно. О май гош. Ох, чокто. Лотариаджията. Ола. Boleto. ¿Sí? No sé qué dice, colega. ¿Boleto? Тикет. Sí, Един тикет ми дай. 2 euros. Кажи му да ми дава билет. 2 евро. Con tarjeta. Айде да ми ядеш минджата. Плащам с карта. Venta. Espere, por favor. Venta y 2 con 0. Este importe 2 euros. Ще си пробваме късмета, но yo quiero this boleto. 2 euros este vale 6. Я го питай, може да плата още за другия билет. Този другия е 6 евро. 3.970. Окей, give me. 0 euros desea. И какво е това сега? Кога са тегли? 12 юли? Я да видим. Да, ето 300 000 евро ще спечелим. Мамо, къмпинг правят хората. Малко да ги обезпокоя. Много е спокойно, тук малко шум ще дигаме сега. Стига сте се наслаждавали на хубавата природа. Гледай я тая къде е легнала на земята. Пу, змия да ти влезе в футката. Мамо, да влезем ли ние в реката? Искате ли? Напрот да влезна, викам аз. Ана, намокри ми са минджата. Мале, водата е ледена. Ужас. Изложихме се. Давай да вървиме така по водата малко. Ой. Мале, тук на марихуана мирише. Кой пуши тук, трябва да питам аз? Ола. Мамо, направо електропровода ми изгоря. Толковата станция отиде на кино. Ола! Мале, всички са щастливи, като ме видят. Само тия българите се чудят и ми викат, че излагам цялата държава. Вижте хората колко са щастливи, като ме видят. Всички са прекрасни. Ето, хората тук правят събрения. Илюминати. Хора, трябва да си зареда шушоната спешно. Свърши ми батерията на шушоната, не се смейте. Зареждам си путката.
Ай. Шушоната ми се зареди. Ай. Айде, стига толкова ток. Шушоната ми успешно е заредена, продължаваме. Анак, големия ми контакт къде е? Тука. Мути, гледай гледката, гледай. Мириши на семки, на бира, на прадня, ужас. Направо ни оставиха на мира реката. Мути, аз тия дни мисля и знаеш ли какво решение взех? Че ако спрат тиктока на децата, всички тия търверстити и всички инфлуенсъри в кавички останаха без хляб. Тия хора ще ми ядат минджата. Напрочу чурайбето ми ще ядат сега. Нямат гифтове, нямат деца в тиктока, отиде. Направо ще си останем само аз и ти, ще си правим клипчетата и всички ще ни гледат и ще ми ядат дупето. Майко, всичко е отворено сега. Веднага джаз в магазина за бикчета. Веднагически отиваме да бръснем минджата, да се подготвя за мъжа ми, да ми яде шушоната 3 пъти на ден и това е. Жени, ако искате вашите мъже да са щастливи, единственият начин е да си бръснете минджата, да го дадете 3 пъти на ден, всичко ще бъде 6. Магазина минджата работи ли? Приятели, надявам се този влог да ви е харесал. Приключваме влога в общината тук в селото. Всички да се абонирате за канала ми, да натискате чана да получавате известия, всички да ме последвате в Instagram, в двата ми профила в TikTok и много коментарите да чувам Шушона Тим. Само и единствено Шушона Тим. Ако искате още влогове, харесайте, споделяйте и всичко останало.